Здравейте, аз съм Тодор Христов от блога новавизия.com. В момента се намирам в новият Ford Focus, на който съм тест драйвер през последните 10 дни. В отлично настроение се прибирам с цялото си семейство, съпругата ми снима с камерата, а на задната седалка са двете ми деца, София и Мони, Симеон. Софито София спечели и вчера, и днес по един сребърен медал на турнира Републиканско първенство по модерен балет и танцово шоу в София и се връщаме с много добро настроение, защото за нея това е едно израстване в танците, с които се занимава вече 5 години. Всяка година правим подобно пътуване до София в рамките на 2-3 дни, но за първи път го правим с Ford Focus, една прекрасна машина. Имах удоволствието да карам Ford в продължение на 10 дни, 7 дни в градски условия, 3 дни извън градски път, приблизително около 1000-1100 км изминати. Мога да кажа за тази кола много накратко само 3 неща. Най-напред, много добър външен вид, карам колата със самочувствие, виждам как тя събира погледите на хората, очевидно това е все пак последният модел. На второ място, много комфортно пътуване в самото купе, за мен много добро окачване, не усеща дупките колата нито в Варна, където по принцип пътят е доста лош, така и в извънградски условия. И на трето място, освен комфортното каране и визията на колата отвън, електрониката и екстрите, които присъстват в колата, които наистина впечатляват. Аз лично за първи път управлявам автомобил, в който има гласови команди, например да се включи климатика на определена температура или пък да се размрази стъклото, ако е зима и така нататък и така нататък. Или да се включи на определена станция на радиото. Все неща, които наистина правят впечатление. И така, благодарение на тази кола и благодарение на прекрасната работа на Софи се прибираме обратно към Варна в едно добро настроение. И искам да пожелая на всички, които обмислят да се занимават със спорт, както моето дете, да го направят, а на онези шофьори, които пък се интересуват от новите автомобили, да проверят какво представлява в повече детайли новият Ford Focus. Смятам, че ще останат наистина впечатлени и няма да бъдат разочаровани от това, което ще узнаят за този автомобил. Това беше всичко от мен. На всички шофьори пожелавам лек път!